Здравейте, днес е 21 януари, един страхотен снежен ден, слънчев, и съм дошъл да погледна два кошера тук, които имам в близост до къщата си. Температурата е около 5-6 градуса, пчелите не мърдат, най-вероятно са се свили плътно на кълбо, сутринта тук беше минус 12 и всичко изглежда добре, няма навявания пред кошерите. И днес искам да кажа защо аз съм се спрял на плътни дъна. Не ангажирам никой с избора си, просто ще кажа кои са моите доводи. С плътно дъно, според мен, много по-лесно пчелите осигуряват необходимия микроклимат вътре. Много по-лесно стигат до необходимата температура, когато започне пилото. Когато не ги храним, биологично ги оставим да се развиват природно, без храна и без късно есен да даваме сиропи и така нататък, майката автоматично престава да снася и когато започнат студовете, нивото на въглероден диоксид в кошера се увеличава. Това го правят пчелите, като не вентилират много, с цел самото кълбо да стане малко по-плътно и пчелите да станат летаргични при повишаване на нивата на въглероден диоксид. Те стават по-сънливи, така да се каже. По този начин се намалява и консумацията на храна. Когато дъното е мрежесто и е оставено отворено, това става изключително трудно, да не кажа и невъзможно, тъй като колкото и да се опитват пчелите да затварят входа отпред и да увеличават процента на въглероден диоксид вътре, той е по-тежък от въздуха, както знаете, и през мрежестото дъно изпада и това става невъзможно. Друг проблем, който аз смятам, че има на смрежестите дъна, е когато падат разни разпечатки, части от пчели и разни други остатъци вътре. Те минават през дъното, някои се заклещат в решетката, някои отдолу, и това създава предпоставки за заболявания, ако не се чисти на време, тъй като пчелите не могат да го почистят. На плътното дъно при хубави дни те изчистват дъната и няма никакъв проблем. Това дори е един от признаците, по който се избира семейство, от което да се правят майки, ако някой отглежда знае. Най-добрите чистачи обикновено се препоръчва да бъдат избирани за семейство, от които ще правим майки. И това са част от нещата, които ме карат да избера плътните дъна. Смятам, че с плътното дъно и с подходящото затваряне отгоре пчелите успяват да си създадат необходимия микроклимат. Това не им пречи да се охлаждат през лятото. Аз лично никога имам, както тук се вижда, кошери с дъна на клинове. Никога не ги отварям, не ги махам, с цел да се отвори дори в периода на медосбор. Тъй като при мен високо в планината, не говоря за моя случай, всеки знае района си и при него е различно, но лично при мен в планината на около 900-1000 метра над морска височина, вечер си захладнява дори и лятото и смятам, че ако ги отворя, им създавам допълнителни неприятности. Сега, когато сме с отворени дъна и паднат такива студове, ако е започнало пилото, пчелите трябва да повишат температурата вътре в кълбото. И при отворено дъно постоянно нахлува студен въздух и те постоянно трябва да се движат и да се топлят, което увеличава консумацията на храна. И от тук идват следващите проблеми. Ако ги отваряме, гледаме, независимо дали даваме питки или не, всяко едно отваряне притеснява пчелите, стресира ги, те се раздвижват и докато се оправят и успокоят, се увеличава консумацията на храна. По този начин съществува следния риск. Ако е малко
зимната храна, която сме им оставили, ако са тънки венците, е възможно при такива притеснения и разни шумове и други дразнения, на които те реагират, да пробият този меден венец, да стигнат до горната летва и примерно да се преместят напред. Там, ако започне пилото и настанат такива студове като сега, те се концентрират там и много трудно минават през празните килийки да стигнат до задния край на питите, в които е меда, и е възможно да умрат от глад. В такива ситуации би могла да помогне питка, ако сме давали, тъй като тя служи като мост и много хора я слагат с цел превенция. По-добре да дам, отколкото да се случи нещо такова. Аз лично смятам, че е по-добре да си ги заземим с достатъчно мед и особено както тези са да дам блат кошери, да не се притесняваме. Аз апелирам да не се отварят без никаква причина кошерите, особено в зимните месеци. Подобни неща като декемврийски преглед, януарски преглед не би трябвало да съществуват в пчеларството. Според мен, пак казвам, не искам да ангажирам никого с мнението си, но нямаме никаква работа да отваряме кошерите, няма какво да видим вътре. Нито ни интересува нещо сега в момента, нито може да се борим за био или за развитие на кошера или така нататък. По-добре е да си останат на спокойствие. Наистина всеки има притеснения от зимуването, но според мен е по-добре да не се пипат. Ако се зазимят с достатъчно мед, няма никакви притеснения да не се отварят до пролетта. Сега дори да се установи нещо, да се види отпред при прилетната дъска, би могло да се хвърли някакъв бърз поглед, но едва ли може да се направи нещо. Такива също почуквания по кошера, дали са живи, дали са вътре, също според мен са абсолютно излишни. Като почукате и да чуете, че са вътре, окей, успокоявате се. Ако не чуете нищо, няма какво да направите, защото може би в този момент, да кажем, не е достатъчно висока температурата да отворите, да погледнете. Зимата, каквото и да се случи, това е много трудно се спасява кошер. И според мен по-добрият вариант е да не се пипат. Ако искаме чак толкова много да задоволим любопитството си, по-добре да си оставим един кошер, който да си ръчкаме и останалите да не ги пипаме. Ще видим все пак на пролет как ще иззимят моите, но откакто не ги закачам зимата, смъртността е много по-малко, отколкото преди, когато подавах питки дори без да има защо, тъй като хептен нищо не разбирах и съвети от по-стари пчелари в околността при мен много често ми загиваха. Откакто не ги пипам и ги заземявам на повече мед да дам блатовите кошери, нямам никакви проблеми. Има някои слаби семейства, които сега ми е интересно да видя, като това тук, нали, от мечката, но обикновено ако има някой, което много ме съмнява, че няма да презимува, още есента го присъединявам с някое друго. И така ги оставям. Тези тук не са отваряни от август месец, когато съм придал лентите, и с изключение на едно отваряне ноември за оксаловата киселина. Ще видим какво ще се случи на пролет. За сега всичко е добре. Тези студове за мен са пожелателни. Аз се радвам, когато има сняг и студ, тъй като не цъфват предварително лешници, дрян и така нататък други ранни растения, за да увличат пчелите, да тръгват на пило и да събират прашец, което по това време на годината е абсолютно ненужно. Надявам се да продължи така зимата, снежна и студена, и вече от февруари натам да започнат леските и дряна, което ще започне и нарастването на деня, с което ще започне и пилото и лека по лека ще се развият съвсем естествено. Така че според мен по-добре е високо в планината да се ползват плътни дъна. Това е моето мнение. Довиждане, до следващия път.